Ало, какво става? Чакайте, ох, боже мой, кръвта ми свършва. Няма. Пича да... Не съм махал клигото ми. Не бе. Махай се, добре. Така, здравейте и добре дошли в този нов епизод. Втора част на нашото снежно Майнкрафт оцеляване с нашите котенца. И сега ще ги видим, само че като почнах видеото, чувах как онзи, дето пази селото, дето видяхте, че го драм, че той убиваше онзи. И аз мисля да взема айрана, дето той остави. Майко ми, той е много силен. Чакайте. Първо да хапна рибка. Имам ли нещо друго? Имам, айде, няма да хабя рибата. Ако има и други котенца да си ги взема. Пресъбирал ли съм камък? Не, ти кофти. Добре, защото има айран и той е до скелета, защото обикновено този белия, както да се казва, май железен човек или там който е. Ако го убиш, той ти дава айран. Хубаво е те. Майко мил, аз тук имам едно златно килче, мога да се направя всякак, значи един меч или брадва или кирка или... Не са, 3 са. Значи мога да се направя всяко нещо. Добре, ето ги сладките котенца. Знам, че още не са написали долу в коментарите каква имена да са, защото реших да наваскам и днеска пак да пусне едно видео, обаче може утре или днеска да се качи, така че ви казвам да знаете, днеска е събота, а то са неделя, така че казвам ви само да знаете. Чакайте, мисля да с кирката да си взема тук малко камък. Чакай, ако се опитам така да го удрам. Ади. Убих го. Супер. Айрана. 6 айран и... Това Майнкрафт оцеляване сте свидетели, че получих айран, така че... Да знаете, че не съм мамил 6 айрана и късмет. Добре, Майнкрафт оцеляване ми хареса, само че едното гадно е в това оцеляване. Че искам да си направя дома, само че вижте, вратата на телефона е по-трудно да минаваш през вратата и понякога се удраш и не става да минаваш. Искам да я направя на обаче трябва да оправя къщата. Трябва да я направя малко да изместя, обаче вижте както и направя, аз не съм чак такова про да направя такава къща. И мисля да си взема някои неща, които са ми останали, но първо, да си оставим честовете, защото ако умрем, да си имаме често и то така ще го слушам. И да видим. Имам каска. Може да се направя айран каска. Или тюрна, обаче не искам сега. Рибата ще си я взема за всеки случай, ако имам котенца да взимам, шурък имам. Тук 5 кокълчета. Кокълът ще го взема, защото може да видя и куче. Не знам, аз много искам и куче да си взема. Добре, тези печки мисля да ги взема. Аз не съм си взел такова кирка. Тигано. Добре, после ще си взема печките. Взимам си тези, да искам да си ги сложа при къщата. Да знаете,
Не, няма да ви го няма да кажа нещо сега. Не се излагам. Добре, той Майнкрафт оцеляване. Дали има и коледни си, такъв, дето има коледни врати и дървета, обаче едното дето се... видяхте ли? Не. Мислиш, че зайчетата има такова нещо. Са им червени очите. Странно защо ми се е видял. Те са розовички. Добре, аз мога да направя айрон кофа. Тоест да такава, айрон кофа. И да си взема утра да ям. И да си направя... Да си взема вода, но не знам сега. Ей, Сладур. Ей, колко се Сладур, вижте го. Вижте колко сладко зайче, мисля да си го взема. Нека само да дойде един търговец слами и си го взема. Ето ти. Значи... Ще няма да го отворя. Айдете. Добре, Добре, ти нещо се оправи картата и може да си я кръстиш или да си я направиш каква да бъде. Само че нещо сега... Странно. Добре, не ме интересува. Трябва да мина от... Добре, минах. Добре. Добре, тези леди неща ми кафе. Само че... Искам ти си налегло, само че... Не знам, аз трябва да се... Това си го взема. Не, няма да го знам. Какво става, пичове? Опа, чакайте, ви давате ли търговия? Да видим сега ти какво предлагаш. Че ми е интересно. Добре, за 26 картофа... Добре, ти си много скъп, брат. Само хляб иска за емералд и 4 пая. То става и един емералд за 4 пая. Този е много скъп, хора. Я да видим другия. Моркови, братче. Сякаш са някакви хора, които играят и си дават неща. Брат, дайте моркови на мен, аз съм гладен. Ако го убиете ли, ще ми дадете моркови? Виж, видяхте ли май морков ли излиза? И аз не знам. Добре, пичове, оставям. Тук мога да излизам. Ви сте свидетели на това. Айде, чекай. И те да ви побутна да се цункате. Точно така. Ай сега бебето. Не. Добре, пичага. Като видим те... той същия, брат. Нали ти си бе шапката? Да. Добре, защо те са много скъпи, бе? Майко мила. Айде. Тук не съм май идвал. Ти какво предлагаш? Майко, ви сте скъпи хора. Добре, значи сега си слагам тази броня така. И това така. Добре, сега искам да видя тези две къщи, не съм ходил. Значи тази, тук дето виждате, и тази. Видим сега. Тук какво имаме? Едно легло, една печка. Вот. Ти го знам. Добре, тук има един чест. Може и да съм го забравил. Значи една снежна топка, един картоф и 2 купчета сняг. И един безплатен чест. Това насякъде има печки, за да ги взимам. Една си взема, да е естествено. Айде. Добре. Така, махай. Извинете, зато и просто пишат в групата в месенджера. Нали знаете, че вече заради този грип има онлайн обучения и сега нещо са ми писали. Възможен начин е те да играе на това е с интернет, така че много пишат. Сега сте писали, правя клип за YouTube. Добре, по някой ми бъка, защото ползвам това приложение и иначе игране. Добре, да видим сега поне тук какво има. Пак също, още топки сняг. Братче, стига сте писали, бе. И вече... Добре, защо къде трябва да ги...
Добре, сега намерих начин да... О, боже мой. Добре, вече почвам малко да си изнервям, все малко. Добре, сега си вземаме и този чест и... Сякаш тук има нещо. Странно. Добре, не ме интересува. Прето след нос, ето. Ау! Почвам да бягам, аз съм на трибутчета на 4 сърца, а дома ми е толкова далече. Добре, сега къде ми беше дома? Сетих се. Само, че не тук. Не тук, къде беше, бе? Явно бъркам. Ето го. Да. Бягай. Хайде, бе, бягай. Не, иска да си взема ти. Не успях да го взема. Здравейте, котенца. Ето ще им дам да ядат. Аз тук ще оставя нещата, значи той съм намерил. И те моркови ще ги ям. Чистове, още хляб. Много хляб и много картофи. И още сняг. И още сняг и семена. Майко, аз може да си направя градина. Добре, къщата не знам сега ли да я прави или не. Майко мила. Добре. Чакай. Храна. Яш. Мечката. О, боже мой. Добре, мечката е много сладка. Стига, бе. Добре, значи ще спят тази нощ тук. Значи забравих, че съм спал. Добре, благодаря на тази мечка. Не знам как съм. Добре, братче, тази мечка защо ме убива пак? Какво съм ми направил? Трябва само да я ударя, за да наследва. Оготиното зече. Я мре тебе, гадини грозни. Така може да се обличате, здравейте, когато не са поне вие не сте наредни. Сега, добежам с вратата й. Айде. Спре ли, бе? Най-сетне. Вземам си леглото. Вече гадното. Добре, вземам тези 2 честа. Добре, той чест мисля да го оставя така. Имам си... чакайте. И той си го взема. И той... Добре, си сега ли се сети, бе? Как ще те довърша? Майко мила, тази мечка не е сериозна. Имам една идея. Гати мечката. Добре, сериозно, исках просто да сложа пръст. Така, сега няма да ме удраш, гадино. Здравейте, котенца, не знам как да ви кръстя, но хората може да ви кръстят и вас. Така, добре, тук ще си направя една дупка. Супер, добре, че тук има... тук ще добавя дъски. Така ще го направя. За да може да сложа останалите неща тук за картата. Тук масичката, там как се наричаше. Тя е при проклетата мечка. Освен да си направя нова, ядем сега. Вече сме готови. Другото ще го сложа в честа. Добре, ти къде да го сложа? Някъде тук може би.
Не тук. Не тук се дърче. Отка. Не, чакай, не. Така. Поне не съм наранил котките и ме обичат. Не знам, и тази тук, нали? И те виждате, мисля да го кръстя Томи. А другия... Не знам, Фред или нещо такова. Ами не знам, мисля се запишат имената, но вие може да пишете долу в коментарите как да се казва котките за малко да ударят. Там Джефърсън, както я кръстили, Джефърсън. Интересно име. Но Томи, този може се казва Томи. Не, името му отива. И цвета, и котката. Да ви кажа, много обичам котки и кучета. Така че... О, заваля сняг. И проклетата мечка ще се биш ли с мен, бе? Ела ми тук, бе. Ела ми тук мечо. Опа, брадвата взимам. Моето оръжие. Трябва да се направи накрая меч. О, благодаря. Ето и не може да ги събирате най-бързо. Гледайте се. Е така. Съжалявам, малкият, но обаче трябваше да убия баща ти направо, беше досаден. Но теб ще остати, не ме убиш. О, трябва да се взема ти. Сега стана нощ. И не! Добре, за малко да пани в лава. Не. Аз нарочно го махна заради мечките, заради котката. След така да направя. Е така. Поне се отърва от него. Добре, има ли още къщи, които да огле... Майко мила! Дърветата са много красиви. Е така, сняг. Много красиви. Знаете, трябваше да направя този епизод чак като беше още Коледа.